Тръгна. Там сигурно има и будилник. Докарай го насам. В момента е точка. Или любят 3 дема на ти. Аз ще го поставям на 3 дни и ще трябва да ставим някакво. Ако му разправим на влаго, трябва да цитирам всички награди, Русинския клуб да стане най-сигурната в България. Да гледат с респект на нашия клуб. Това на гативната състезание да ги страх да се слухнат да състезават срещу нас. Едно време те беше... Трябва много Да, едно време наистина те виж. толкова грубо да ги победи от всякъде, че просто да ги страх да се състезават с нас. Да гледат как да ме елиминират. Преди състезанието. Аз денонощно съм през това да кажа. Аз не ги чува, ти си Добре. Владо, аз съм с моя самолет, мога ли на F-1000 да се близкам? Или не е подходящ? Може. Няма неподходящ самолет, има неподходящ състезател. Абе, има си самолети, които са си по-добри сега. Има, да. Обаче скок може да караш F-1000. Ами аз ако му изправя крилото в тема чувства, няма да стане по-добър. За гръбния полет ще бъде по-добър, иначе не. Вече на F-1000 има гръбни полети. Да. Значи аз се съветвам първо мини на F-3 Bull. За по-лек е това. Или клас на Роден и тогава минава на F-1000. Еми, тъй ще направим. Ама трябва аз искам да видя най-обикновения клас, да видя фигурите, да ги патрулирам малко. Ами за да ги видиш, трябва да отидеш ти на едно състезание, да е. Не, то интернет. Сигурно ги Интернет, да, се запозная само с те са много статяни. Аз те не се да карам да силно. Защото някакво фигури отидем да се как да прави, да се. Да.